Здравейте, потребители на YouTube, днес се играме сам с Kit 00. Колко пъти 0? Престани! 4 пъти 0. 4 пъти 0, 7. После отдолу в описанието са има... Някой идва! Бегай! Качвай се с G. Охо. Там Спрям! Бързо! Айде, карай! Карай! Точно се намерихме, всичко не е ново. Трябва да... Има само му показах и там има команда items, който съм го показвам. И караме сега да не е бандит един, че има и такива. Сега ще скоча. Няма и да ти вземем после. Що? Защото не ви иска с оръжие, бе. Да, искам оръжие. Значи, бъди вътре. Го спука. Такси! Извинете, ако нещо лагва, все пак не знам. На мен изобщо не била. Знам на мен нещо сигурно от Орента. Ога. Тук има къде е то магазин за оръжия? Близо сме до него. Вендор. Те това вендор, където е. Омага, чинге! Омага, това не е чинге. Лота! Бягай! Тия се бият! Не се бият, се бой. Влизай Да, бързо в магазина. какво правиш? Влизай в магазина. Това ли е с оръжие магазин? Да, влизай. Скрих се. Влизай. Влязох. Ха-ха-ха. Аз Сега цъкните тук и си избери Да. оръжие. Яш лектика и махнете. Не е ли що? Да. Готов ли си с това? Чакай. Не още. Чакайте. Окей. Така, чакаме го. Опа. Какво стана, бе? Айде, отивай вътре и избери оръжие, бе. И намали. Айде, намали. Омага! Айде, излизай бързо. Айде. Излезнай. И чакайте да си намаля звука, само потребите на YouTube. Не искам да имам никакъв звук. Намали! Добре, сори. Аз си сменям радиото. Аз го сменям. Добре. Да, изключи си. Това, Аз ще стрелям през колата. Ти не знаеш с кой бутон. Да, бе. Добре, айде. Кола ли ще крадем, бе? Не, за ченгета. Идвай. Ще ни убият. Няма, ние сме ченгетата. Има копче за ченгета, бе. Къде си? Идвай просто долу. Така. Качвай се върху една от тия коли. Пресей. Качвай се. Къде има жилетка? Са ти обясня и това. Просто цъкни Ф. Купи си я. Не. Просто са ти обясня. Така, браво. Сега кое пише ми? Цъкни две. Да, сега. Криминалист. Да. Фит, арест, криминалист. Да, сега трябва да търсим криминалистите. Айде, аз се стрелям. Как стреляш? С хъто, ама само аз все пак съм от тук. Айде, просто карай от тук си излиза и търсиш такива над мапа, където са червени. И с аут ги залавяш, като си извън кола. Ама от червени от мапа. Какво става, бе? Ти карай, аз не мога. Имам пушка. Знам, като влезе вътре. Има спуска. Лътта и не си. И дори не си. Аре, цъкни Х. Кое? С пистолета ли си? Да. Айде, цъкни. Айде, излез си пак без. С пистолета. Как? Ето сега държа пистолет. Сега. Сега Х, айде. Х. Да. Кое? Г. Х каза, Х, бързо, качвай се. Двама криминалисти, просто влизай с оръжието и качвай се. Айде, сега Х.
Как се... Х. Да. Не става да натискам Х. Ето. Тего! Ето там! Не стреляй! Само... Опа, къде? Не! О, той отиде да си купи оръжия. Не, Ето там. то с хеликоптер, некак... то с хеликоптер! Ето го там с хеликоптер. На билдинга е! Стреляй! Чакай, не бърдай. То горе. Изчакай, ако мога да видя от... То скача, момче. Омга то? Кога го... Омга вътре! Вътре май! А не, май он. А как се маха прицелката? Не може. Не се Да. маха. Извинете. Супер. Я дайте да видим на мапа къде има. О, намерих криминалист. Той е някъде далече. Визове. Запуснем сирената. Мамка, О, той е в магазин за дрехи, Ох, добре, айде. Айде. Влизаме да го бием. Не. Не убивай, избирай дрехи. Какво? Виж от това тук и избирай дрехи. Защо? Ако искаш да си смени скина. Чакай малко, как се кляка? Ц. Кое? Ц. Не тук на червеното. Ще убия тоя. Не, ти става скриманалист. Столен! Какво? То автоматично се залавя като си до полицай. Затвора сега сякато. Знам, понякога като човека мърда е такова, той трябва да цъкне сталата, а друг път трябва да такова. Аз съм видя, това си ми харесва. Омага дори айтемите ми изчезват. Остая, така. Човека, ела среща някъде. Къде? Казвай. Не знам, ела среща там, къде ти взехме колите. Окей. Убийте го! Защо не го залови? Сгаси! Запали на ти колата! No spawn kill link. Има въпрос, защо не го... Гора! Умрях. И сега си в поликлиниката. Не! Може ли да го заловиш, не го знаеш? Да, бе. Да, като си полицай, може да го заловиш. Аз бях полицай. Защо не слезна от Как се колата? скачаше? С shift. При мен е shift. Да, щупих си костите. Чакай, Аскода, чакай. Тук съм. Добре, айде, тук съм. Супер, ето сте. Каса полицай. Гонят ме! Не болете! Не, оно! Що го направи? Са ти върна по... Ети ми Аз се пия в затвора, не, no killing. Аз се пия в затвора и ме изгониха. Омага! Ко?
Какво? Защо имам много пари? А? Защо имам много пари? Са ти дада пари? О, мага! Какво? Кажи не казвай омага. Кажи не! Нещо тук. Той я го отковах. Айде идем, са ти дада пари. Айде отидем за некое питие. Аз съм пред полицията. Идем. Чек да видя GVMO, не. Как и без командата. Може би е пак Мога и да си дада. Какво искаш, пари или оръжие да ти дада? оръжия. Окей. Чече, някакво иска ми се качи в колата. Бати, качи се. Хайде просто. Те сега идем при тебе и искам да таковаме. Добре. Бати, още не влеза. Къде си ти? Пред полицията. Стоп, той е! Здрасти. Гледай сега как са ти даде пари. Даде ли ти? Да! То беше престъпник, червено, не видели. Гати! Що се ми седи в колата? Влизай у колата Може ми ли да отидем оръжие? за оръжие. Ама, Не ви. Айде, качвай се у Може ли колата. оръжие? Качи се у Да. колата. Добре. Заключа да е. Опа, чек. Те сега са го unlock. Айде, качвай се. А как я заключи? Аре бе! Айде, чек, unlock. Айде, качвай се вече. Айде, отиваме сега на едно приключение. Чек да видя. Да, прием. Име оръжие. После без това като гледам, че зарад мен получи пари, иначе не може. Добре, аз ще купа. Аз ще купа едно оръжие, заведи ме. Отиваме да пиеме по нещо. Не. Аз отивам да пием. Добре, и аз. По некое питие, като бира. Айде, аз съм жадна нещо. Айде. Може и да почнем да обираме магазин, не ви го знаеш. Да, бе. Да. Тия па играят, можем и да играме такова. Омага! Не се бой! Излез от магазина! Излязох, ти къде си? Те тук да си сложим колата до него, за да ако ни започне да ни стреля, знаеш, че можем да... Ти стои отвън и се тикам да ви да влезеш. Излязох. Кажи ми, ако нещо стане. Можем да играме такова. Джак! Не, Билярд! да. Return play pool! Ела, аз малко се напиям. Той ще стреля! Излез и само влез у колата, колкото да ти се отмари времето и Къде сега ще пия нещо? А какво е това копче Return? Какво е това копче Return? Цъкни Enter и пиеш. Го. Боже, аз се навирам в очите. Знам. Аз няко съм се напил, ти казвам. Да убие ли този с картечницата? Не, са те залува. Не. Аз съм Назад. Спокойно. Не. Не мърдай! Осък съм полицай. И аз съм полицай. Да, не съм полицай. Чакай, съм полицай. Чекай аз да ти отключа. Включи ми, че ще убия. Отключих. Добре. Сега две. Знаеш, че ако караме... Yeah! Знаеш, че ако... Омага! Не, моите! Приятел! Не мен! Моите! Откъде се увяваше? Няма споко. Отивам да си взема звезда и да не ме залуват. Моля те, откъде се увял? С аут. Искам се вода с тебе, моля те, спокойно няма да се увял, заклевам ти се. Знам, аз вече не съм престъпник. Как? Лесно има звезди около мапа, като на сингъл плеер, не помниш ли? Да. Искам да убия този с картечницата. Защото ще им даде оръжие. Дай и двамата да го убиеме. Давай, но знаеш, че...
Аз ще убия с ръце. Ох, не. Ела тук да играем, ела да играем. Ай, то са... Колко бе, той ни заплашва. Да, бе, да. Аз държа един пистолет около него. Дай загради. Ти са ме заловиш. Той трябва мен да ме залови. Той ще ги пие. Няма! Посмай. Нали доко... какво правиш, бе? Стрелям косте. Опа. Защо се от... стреля! Залови го! Как? От кое от аут? Не се бой, идем. О, мага, ти... Жив ли си? Да! От кое, Как не ти взе кръв? от кое копче се убиваше? Десен бутон и се прицелва, само он не ти взима кръв. Опник. Плес, човек! Къде си купил бронежилетка? Като мен ли искаш? Да. Като на тоя. Ау! Ха-ха. Уби го! Ха-ха. Ама не може нещо. Аз ударяй то с ръка. Стой, ела да си играме тук на... Цъкни Enter. И сега цъкни Space, като ти изпиш това. И ти излиза едно Power и Score, нали? Да. Кой е първи? Не знам. Опа. Гатиякто. Да, сега. Тепер will high score will win. А как да се махна от това? Аз сега играм, изчакай. Кажи как се маха? Не знам. Омго. Гати. Цъкни Ега. сега Space, като си готов, хай. Спейс. Да. Мисли си никъде. Стой аз да видя да випа не е мой ред. Може да е мой ред. Ти си бандит, ще убия! Как натискам аут? Ох, излез от магазина просто. Къде си? Защо съм си бандит? Чакай ме. Не си бандит. Просто... Ще ме заведеш ли до магазина с оръжия? Да, айде. Чакай. Омага, бързо има бандит, качай се. Да, бе. Да. Ай, направи се полицай. Аз съм полиция. Да. Готово. Пуснах ли алармите? Не. Вече ги. Омага, топа май го заловиха. Не го заловиха. Ето го! Знам, виждам го. Качай! От срещното аз... Не можем да тичаме, ако имахме... Не бе, купи ми оръжия! Моля те! Ох, се... Просто ме заведи, аз ще купа. Искаш, тук е по път има едно оръжие. Аз имам! Имате тук магазин за оръжие. Да, ето, да, ето. Омага, гати! На то яко има лагва. Айде, давай при оръжията. Изчакай, стоп! То отиде накрая. Мъртъв е. Айде бе! Стой! То погани, че почти. Ох, аз качам! Скочи. Аз със вземем парите, значи. Не ви ти казах, омага, то пазе колело. То с колело. Май няма никой да вземе парите. Цялата игра го гонат. Ох, хайде дела, моля те. Иде, просто отивай и си купи оръжие, аз Да не пога ето влязох. Какво е това меле? Мейл, това е за близък бой. Кое? За близък бой да се биеш. Що ми излиза прямо Nation? Това. Що ми излиза меле? Изчакайте тук. Схвърлят оръжие, човек. Изчакай, бе. Не може да се фъргат. Айде, качай се колата. Ти къде си? За какво да хвърга с оръжия? Айде, Ще убия. Качвай се просто.
са ти върна парите. Колко пари ти взе? Омга, you have така 75 complete job. О. Добре, кажи какво иска. Са ти дада пистолет. Така, кажи. Иска пистолет, аз бях купил едно силно оръжие. Ти сами го взе. И това не е силно, има и по-силно така. Да, бе, не е силно. Кой номер си каза? 104. Сега ела пред полицията. Първи... Сега ела пред полицията, дай парите и след това... Идем, де чекай да си поправим колата. Има такси. Да, бе. Да, един човек кара такси. А тук има ли работа такси? Да. Петров шофьор. Да. Къде си? Айде идам да съм таксиметров шофьор. Чакам те. Скипни го. А? Някакъв е... Убива някакъв! Беги, аз... Тук, знаеш... Вампайър! Какво? Някакъв вампайър ме уби! Да, виждам къде е. Идам да го залува. Сега съм в болница! Окей, идем пак. То сигурно под полицията, бе. Как се вика такси? Наклон чертата хи. Аз то вампайър. Как спиш такси? Как спиш такси? Хванах го. Как спиш такси? Наклон чертата хи. Писам го от чата. Аха, да, такси. Ама тахи с х. Да, не знам. Ама българско х. Да, викам някакъв. Ау! Нека дърни, някой ме прегази. Омага, пак още един. Сега ще му щупа колата. Тук да могат ли да щупат стъклата на колите? Можат. То ме уби. Да пак. Хайде да идвай вече. Каза, че е на твоят път. Онга. Сега снимаш ли? Да. Окей. Добре, айде, идвай. Омга! Чек, взимам много пари. Те тук пред полицията, един само излиза от затвора и пак си ходи за... Пак, още един! Идем, че... Но тук има камара. Такива криминали, знаеш колко пари взимаш от тях. Омга, тия ми взимат кръвта. Защо така и бъгва? Как? Ами хората отиват някъде и се връщат. Защото сигурно цъкат escape да видят нещо. Я ми кажи къде си. Не знам. Телепортни се. Не може от този сервер. Кажи ми, Омга. Чак сега ще се самоубия. Чакай. Готово, убих се. И къде ти спълна? В това, в линейката. Чакай. Ауе! Туп! Ауе! Туп! Ауе! Някакъв убива хората! Не убива никой като гледам. Глей! Омага, умрях! Бързо отивай в... Омага, един път отгоре полицай.
Айде, полицията са отгоре. Айде и аз отдолу и взех пари. И взех. О, танк, танк, танк! Откъде? Как се влиза в танка? Това не е танка, моята кола. Как се влиза? Чека. Ай, визай. Как? Визай. Бързо, Джи, Джи! Давай, бягай! Локет. Локи, давай. Локна ли го? Да. О, супер. Я! Колко часа е само да видя? Сега малко да поправяме танк. Не танк, Се случило. някакъв слад, май. Ох, ама човек от себе ми купеше ни оръжия. Де, чекай, защото и на мен ми трябват. Мислиш ли и на мен, че ми не трябват? Ами да, защото ти си имаш. Нямам, да ме убиха. И аз съм много, че винаги ме арестуваш. Аз съм дете. Те сега са, ако искаш да ти дада пари или са ти дада и оръжия. Искаш ли? Аз съм оръжие, не пари. Кажи първо какво? Ако искаш пистолет са ти дада. Ами, да, след. Как ти може и това на такова. Кой е? Айде. 8 часа. Колко искаш да летиш? Чакай. Колко патрони искаш? Ами, не знам, да си имам много. С игра с Дейби, ме. Ела, отвън. Отвън. О, отвън. Стой, бе. Гивет. Не. 140. Опа. Пистол. 140. Hit. Give. Не, чек. Give money. Пистол. 100. На кой? На тебе! Сега имаш оръжие. О, как да го направи? А! Да го убия ли? Не, Помощ! нещо не ти прави. Ще му убие! Аз съм полицай. Да, бе. Виж, името ми. А гърме стане ли като бандит? Да, Ако тебе те изгърбия, да. но моля те да ме залавя. Айде, идвай. Аз отивам да си потърся някакъв костюм. Какво? Костюм отивам. Не, защо? Айде, идвай. Къде? Чакай, чакай. На мапа ме виждаш. Умрях! Не си умрял. Да, не съм. И от какво? Еми, заради ме някакъв. Да са си видя костюмите, после идвам. Съпълнявам ми оръжие. White key.
Дай, айде. А как спечелят пари? Иска поръча. Една секунда. Така. Items. Опа. SWAT helmet. SWAT helmet. SWAT chest. Май беше. Не. Armor. Items. Една секунда. SWAT helmet. SWAT armor. SWAT armor. Items. Аз ти дадах само, не мърдайте, видяхте! Аз съм в магазина, бе. Абе да бе! SWAT helmet. SWAT armor. Готово! Баму! Кафето. Добре, айде. Не си ми дал нищо. Де, чеки, трябва да се намериме. Ти къде си? Ами... не знам, по плажа върва някъде, има някакво като мостче. Чакам те при това. Ох, ела в болницата, при болницата. Окей. Ти там ли си? Не съм още там. Там съм. Там си. Да. Добре, и аз. Значи, килала. Защо се самоубиваш? Аз няма да си давам пари, като се самоубиваш. Кто пред болницата съм? Ти пред другата си. Чакай малко. Килала. Престани, няма да си давам пари, като се самоубиваш. Айде, идем при болницата. Де ме чеки, бе? Ти с хеликоптер ли си? Не ти пука. Пука ми. Да бе, да. С хеликоптер ли си? Не ти пука. Окей, не ми пука. С хеликоптер ли си? Айде. Ти що няма да ми даваш? Ти се самоубиваш, но за какво да ти дам като си Ами да отида през болницата! Аз съм при болницата! Аз съм с хеликоптер! Да, във въздух. Откъде го взе той? Откраднах го! Напиши аналог. Защо не мога да се движи екрана да гледам настрани? Това е хеликоптер! Отръпнете се! Играл ли си на... Умря. Да бе! Да, и аз умрях. Успях да ти взема само оръжието. Манка! Остави го, тети. Оръжието аз няма да взимам никакви оръжия. Просто се вижда хубаво, че съм. Ти ще ме арестуваш. Ти няма звезда, гледаш ли отгоре? Ау! Ти заключил, да, той е само така. Ето, да, ти ме заключил. Извинявай. Аналог. Ти стреляш, аз карам. Добре. И аз вече съм полицай. Аре малко да сме бандити, искаш ли? Не, човек ще ни убият. Ама знаеш колко пари взимаш? Много. Да, по-некъде по 500 на градеж, най-много 1000. Айде. Бързо! Бандити! Гони ги! С колата! Допа! Са се измъкне. Човек! Чай изкачил! Извинявай! Който и да съм го загазил.
Па ние се лакахме. Бустет! Аааа! О, япа! Си помнайте. Тук ли си? Да. Какво стана? О, човек, аз някакъв хак за оръжие. Стой, бе! Ох, искаш ли за последно да играме или не? А така. Айде, идвай с мечен полицаи. Чакай ме убиват. Абе, бегайте, бе! Убих един аз. Да, бе! Глей! Бегайте, бе! Аз отиваме да сме бандити, разбра ли? Къде си? Чакам те пред болницата. Дам ти пистолет и отиваме. Ако умираш, не ти дам повече оръжие, да знаеш. Еба ти как като умреш, още ти пазиш парите? Защото парите са си пари. Оръжията са си вече. Ама аз като умра и пазя всички пари. Да, защото ти се намаляват и на мен ми се намаляват. Просто печеля по много пари. А какви ще звучи само нападка някаква? Не знам, това си от тебе. Айде, идам. Къде? Ау! Лата! Какви са тия? Ти умря ли? Дай някакво уби, айде. Идвай. Идем ти в болницата ли си? Да. И чакай, взимам някаква полицайска кола по пътя. Не намирам никакъв човек, който да е такъв. Ето те. Стой сега, стой! Ома, извинявай! И умрях? Вземи ми оръжието! Как не мога? Колата ти е заключена, аз не мога да мръдна. Стой! Хайде. Още не може, давай. Няма го. Ай, просто мърдай. На мен ми заби. Цъкни Джо, айде. Не мога, заби ми. О, леле, заби ми. Вез. И пак. Такова. Извез и пак вез. Така, тук започнахме вече да крадеме ченге. Бързо стреляй назад. Чеге. Стреляй. Ама внимавай и пести патрони. Трол. Уихи. Онга. Накосвам. Заклещахме го. Заклещихме го. Ям си все малко патрони. Не стреляй много. Yes, бягаме. Айде извън града, тръгвай някъде. Избегахме, те тук са ти даде още патрони. Ох, тази полиция, що не изчезва? Стой вътре. Айде! Опа. Опа, сори, бързо. Качвай се отзад. Охо, как ме дай толкова. Айде много. бързо, просто се качвай. Ти си ме вързал. Опа, грешка. Айде. Опа, айде. Чакай. Чакай секунда. Оръжието, трябва да е в ръката оръжието. Ето. О, ченге има на моста. Едва ли скоро време. Да стрелям ли? Не, то е много далече. Скутер. Не, това е по-бързо. Гледай само тук, къде е какво има и внимавай. Кажи само колата обожава. После ще ти давам пари и оръжие. Ако трябва оръжие, ще ти давам. Добре. Тана. Да Дай забравих. про радиото. Не, Защо не изчезва? просто така, просто трябва да таковаш. Стой вътре и ми казвай кога идва полиция.
Айде, влизай. Пусти, бе. Остави, пести патрони. А? Добре. Полиция, полиция! Не се бой, това не е полиция. Качвай се, бързо. Това е много по-добре. Добре. Полиция! Полиция, карай! Карай! Омга! Заби се! Допа! Спре ми сърцето изведнъж. Давай по тревата, давай. Но такъв мотор е за трева, честно така. И заради това ви избрах него. Ето го. Не стреляй се. Като се много доближат, тогава стреляй. Ще ги тролнеме те са. Ето ги. Не стреляй, като доближат. Гледай сега как са ги тролна. Гледай сега. Бу! И докато наберат скорост, ние сме избегали. И отиде! Не стреляй! Уп! Яко е това. Веса! Омга, отиде гумата. Бягай! Не мога, заловини. Отиде, бе. Всичко отиде. Не се би, само ти намалява кръвта. Добре, YouTube, това е за сега. И до скоро. Долу в описанието също се намерите към на Kit00407 неговия канал. Да. Са записам и IP-то на сървъра и който иска да играе. Това са си едно бе.